един ден да дойдат и да учат нашите майстори истинските паметници на културата, живите паметници на културата. Позволете ми да благодаря на господин Димитров, който ни покани да ни даде възможност в тази случая града да направим едно толкова красиво и хубаво изложба. Той прие да стане на нашия фон и ние за това от името на всички майстори да благодарим най-сърдечно. Позволете ми да благодаря също и на Международния павилион Пловдив, на лицето на господин Гешов, който което ни постави цялото това оборудване, което направи възможно тази изложба. Иначе тя просто не би могла да бъде изгледа. Затова в момента искам да дам думата на госпожа Станова и аз да кажа някакви думи за изложбата и да я представя. Благодаря за честта, която ми дадете да представя тази изложба, защото всички знаете, чак емоционално свързана с занаятите, с заслугите на майсторите и бих казала и професионално, и практически. И за мен наистина е удоволствие да видя много за другата да се съживява, защото от много време не бяха правени изложби, от много време не се виждаше онази красота, която излиза от пръстите на хората. И за мен наистина е много важно, че днес в тази сграда можем да видим произведенията на майсторите на Пловдивската група, както разбираме и на майстори от другите градове, които са поканени. Това, което искам да кажа е, че всъщност това понятие художествен занаят, което сега се е утвърдило, започва да се появява някъде през 60 години на миналия век. И то обединява всички от тези занаяти, които са съществували и преди, но които имат по-скоро декоративен характер, които представят произведения с много високи естетически качества. И ако преди занаятите са били предимно мъжки, то вече се забелязва, че към художествените занаяти влизат и онези женски занятия, каквито са качеството, каквито са звездата, плечевото и така нататък. Това, което за другата беше направила в началото, е да подкрепи всички от тези майстори, които правят произведения с много силен декоративен характер, с много силен символичен характер. Защото тези неща, които виждаме тук сега, те носят символ на българското, те носят идеята за нашата българска идентичност. И това, което Тоня Симичевски каза преди малко, че това са нашите живи паметници, бих казала, че това е нашето живо наследство. Защото това са хората, които съхраняват уменията, които съхраняват знанията и които ги предават на другите. И всъщност, ако някой не може да си направи нещо от тези красиви неща, може да си купи, да се отнесе вкъщи и с това да се чувства щастлив и достоен, че е българин. Аз в този момент искам само да поднеса едно живо цвете на всички майстори, да са живи и здрави, да се не само ще го подаря, то е за всички вас. Да бъдете лицето на нашата култура, една от лицата на нашата култура. Благодаря ви. Сега искам да дам думата на един човек, който в годините безкрайно много е помагал на нашите майстори да бъдат съхранени и да бъдат запазени, като за друга на майсторите. Давам думата на директора на Етнографския музей, доцент, доктор Янков, директор на Етнографския музей. Аз искам да поздравя моите приятели от Задругата с този празник, защото какъв по-хубав празник в тази зала, която грее
която цялата е в багри, в така уникати и бих искал да има повече майстори, да се множат те и за 50 годишната вече за кръгля юбилей, дай Боже, тук да има 2-3 пъти повече майстори. Искам да ви благодаря от името на музея, от името на моите колеги и лично от мен за това, което правят и да дързаят, да обучават ученици и дай Боже техният труд най-после да бъде оценен. Да намерят пазар, да има от всичко за всеки. Благодаря. Аз се обърна към вас с приятели. Няма да използвам по-скоро. Има наистина високо поставяне на хора, но също ще ни събират да съхраним българското. Така че бъдете за бъдещето приятели. Наистина това е нещо, което е съхранило българите като народ, като битност, занаятите. Едното от другото е музиката, танците и народните хора и така нататък. Но красотата наистина, която в момента виждаме тук, наистина тук се провежда много мероприятие на това място. Помните по-старите повечани за 1 милиард беше тук и други мероприятия, но по-голяма красота аз мисля, че не е присъствало. Ако зависи от мене, бих оставил постоянна експозиция тук. Но разбира се, това няма как да стане, но посоката е правилна. Когато дойдоха с представители на занаятчийската камера, аз не се колебах нито за Филип. Дори казах, че подкрепям идеите от за чиите бани. Самата чиите бани да стане постоянна експозиция. За да има хората, които идват гости на поле, да има какво да видят, какво да ги привличат. Да видят, че наистина ние сме художници,